Развитие на бебето през 29-та гестационна седмица. През 29-та гестационна седмица на бременността мозъка на бебето продължава да се развива, зрението му се подобрява. След раждането бебето ще вижда на около 20 см, но зрението ще продължи да се развива през първите няколко месеца от живота. Може да се чувствате изтощено от това, че носите тежестта на растящия човек, но то ще продължава да наддава. Възможно е да удвои размера си преди да се роди.